После прекомпетент проебаните, ман. Следващото, нали, по-дъртички, вече... Как? Викаш ли брадата, Демек как? И така, след климатерио... Кой го докара до там? Подпиши се на този труд. Това е научно постижение, ман. Краско, дай да си го тура на едно место и че вика, ще го правиш като това последното къде. Абе, иска си го носим на работа. Пречи ми иначе. Това последното къде го така да прочи. Аз имаме още един. Давай, Кирил. Аз имам и... Да, дома. Да те шибам. Шляв. Лоша ли си ти? Много добричка. Вие не знаете това и помощ. И всяко Даме панти! Абе, Красо, чудно ми е, ти откъде знаеш какво може това уи? Браво, добри, ево! Добри, ма разбита!